И здравейте всички, които ме гледате. Това ще е клип, туториал по-точно, няма да е туториал, просто ще ви покажа бързо джойстикът на Disney. И ето го самия джойстик, има доста копчета, мисля, че са 10, да, тук виждате 10 копчета. Това е копче аналог, което не знам какво значи, Clear. Това мисля, че е като си настроите някаква програма, или ако така играта The Binding of Isaac и сте си ги настроили как са ви копчетата, например с това, ако се местите, е с това да стреляте, като ти сте clear, те се изтриват и нали вече трябва да си ги настроите пак наново. Ето тук са копчетата, тези отзад, това е гърба на джойстика, са аналозите, които не са толкова не лепнат толкова. Не че лепна, да са доста хлъзгави. Трябва да е измисля някакъв начин. Също така виждате, тук е пукнато, кое ще рече, че това се вади. Поне на мен сега се надам, аз си съм го щупил или си е така. Това не може да се извади. Пробвал съм, но това може. И ето може да разгледате какво е това нещо. Ето така, ще го обърна. Ето кефете си се. Ето това го сложим място. И като цъкате е това копче аналог, свети. Тази лампа свети е тук, къде я посочвам в момента. Кабелът е доста дълъг, ето както виждате. Няма 2 метра. USB е. Не е позлатено. Не знам дали има някаква разлика от позлатените. И тук са копчетата. Сигурно сте виждали джойстик. Чувате как се натискат, как звучат. Аналозите са доста добри. Тези копчета са малко шумни. Ето, тези отзад, те не са толкова шумни. Но ако измисля някакъв начин как да го правя да не са толкова шумни тези копчета, но май мисля, че няма начин. И джойстикът е много удобен, поне за мен. Подарък ми е, така че не мога да кажа колко пари струва. Предполагам някъде около 35-40 лева, може би, ако го сравним с другите джойстици. Не гледайте, че е на Disney. Това не ви пука, ви хареса някой джойстик и вие си играете с него, независимо каква марка е. Само да кажа, че не всички игри разчитат този джойстик. Например, Super Meat Boy го разчита. League of Legends не съм провал, ма ето ще толкова тъпо се играе League of Legends с джойстик. Minecraft също не го разчита. The Binding of Isaac също. Някои Need for Speed го разчитат, но не всички. Мисля, че Underground 2 на мен ми го разчита. Тук има някаква бележка. Модела, Game Controller и пише, че е с USB. Не съм го отварял, не съм го разглобвал джойстика и не мисля да го разглобвам, защото няма смисъл. И мисля това да е за клипа. Джойстикът е много хубав, много удобен. Ако се интересувате, ще оставя линк в допълнителната информация откъде може да си го вземете, но предполагам, че ако сте умни, може да напишете Disney Game Controller и този модел е тук. Така ли пише? MD фокусира MD 42474 и предполагам, че може да ви излезне. Да, това може да напишете. Ако се интересувате от джойстика. Това ми е някъде джойстика от една година-две и виждате всички надписи си стоят
копчетата. Ето, така изглежда отзад. Много е хубав, много удобен. И това мисля да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. Може да го харесате, да го коментирате и да се абонирате за моята YouTube страница. Това беше. Чао!